Здравейте! Обаждам се да запиша час за контролен преглед на моята котка. Здравейте! Бихте ли ми казали името си или телефонния си номер, за да ви потърся в системата? Казвам се Иван Михайлов. Вероятно става дума за Пухчо, който ни е посетил последно преди 1 месец. Правилно. Доктор Асенов каза да дойдем на контролен преглед. Чудесно! Записвам час при доктор Асенов. Можете ли утре, вторник, 18 март, 10 часа? Утре съм заед. Може ли да е в същия час в сряда? Разбира се. Записвам сряда, 19 март, 10 часа, Пухчо, контролен преглед при доктор Асенов. Благодаря ви. До чуване. До чуване. Очакваме ви в сряда.